как изорано. Овощчета са добри. Тук това да е Хацо, как ще минем? Не знам дали ти как ще минат. Трябва да въжат. Тъй на въже един по един. Той Тодор трябва да стои пред тях. Той има въже, ама той не го извадиш, да не го каля. За екстремни случаи неговото е много дебело. Неговото ще да издържи сериозни ластици. И пак майката на тези въженци. Аз имам дълго, ще го разваля, ще го направя на две парчета. Тъй че е 20 метра дълго. Следващото чувство. Сега че тук е интересно.